Проектирането на една таблица се извършва преди нейното създаване и дава сравнително ясна представа за това какви колони тя трябва да съдържа и как да изглежда. Вече сме готови да започнем с изграждането на самата таблица. Въвеждаме етикетите на колоните, а там, където текстът е по-широк, го разполагаме на 2 реда с помощта на командата wrap-text. След това въвеждаме и заглавието на таблицата, а него ще разположим върху всички колони от нея. Ще добавим едно групово заглавие за клетките от, до и цена на билета, след което ще продължим с форматирането на таблицата. Маркираме клетките от таблицата и добавяме рамка, която ясно да отличи клетките, които участват в самата таблица. След това задаваме цвят на заглавния ред, както и на обобщаващия. Остава да добавим част от информацията за първите 2 пътувания, а именно откъде до къде са и какви са съответните цени.